приятели! Радвам се да ви съобщя, че работата по моят солов албум най-после приключи и вече нямам търпение да ви го представя. Избрах заглавието Tomorrow, защото вярвам в утрешния ден и в това, че утре ще сме по-добри от днес. Така че ви очаквам на 15 ноември в София Лайф Клуб, където ще ви представя и видеото към едноименния сингъл Tomorrow. А вие не забравяйте да натиснете бутона Subscribe към моя чисто нов YouTube канал, за да получавате всички новини около събитието и там, както и да сте първите, които ще гледат видеото на Tomorrow. Очаквам ви 15 ноември в София Лайф Клуб. Бъдете там!